Това беше решено преди срещата. Срещата беше кратка и информативна по отношение на нашето намерение. Кой е инициирате да го информирате? Кой инициира тази среща? Имена, аз я инициирам. Защо трябваше да го информирате? Защото кандидатурата, която ние представихме пред вас, като пак повтарям, за имена не е ставало въпрос, кандидатурата, която представих, се нуждае от широко одобрение в парламент. И съвсем нормално, естествено е. Естествено. А кой смятате, че в управляващата партия гарантира гласовете на мнозинството? Все пак ние сме парламентарна република.